Здравейте! Дойде време да ви разкажа историята на откраднатия кръст. Намирам се пред паметника на жертвите на комунизма пред НДК и сега ще ви разкажа какво се случи през далечната 1999 година, когато беше подета инициатива да се направи такъв паметник, което, да, това го приветствам. И тогава разказвала съм ви, че в нашето село има много въздействащи каменни кръстове от Гинската каменеделна школа. И се чу, че един кмет, заместник кмет на София тогава, си беше купил вила в нашето село и се чу, че от гробищата на Гинци е изтръгнат един кръст и е донесен тук, уж по този начин да се почете паметта на загиналите хора. И ето това е този каменен кръст. И ето аз ще ви покажа, той е изтръгнат от гробищата. Това е кръст на човек. И ето, опитали се, тук са го поизтрили, измили, но отзад личи годината, когато този човек е починал. Ето сега ще ви покажа. 1899 година. Вие смятате ли, че по този начин се почита памет на загинали хора? И смятате ли, че това не е кощунство? Аз смятам, че е кощунствено действие това нещо. И тогава пък се оказа, че този човек, на когото е сложен паметника, е наш роднина, на братовчет на баща ми, Марко Георгиев, професор Марко Георгиев, професор по химия, той вече и той покойник, заведе дело човека, за да си върнат кръста на мястото му, на гробищата. Но това и така не се случи. И искам тази история да стане достояние на хората, защото е много показателна за времето и за историята. Довиждане от мене.